Много ви благодаря, че сте тук всички в събота сутрин. Добре дошли официално на форума Визия за Пловдив. За тези, които не ме познавате, казвам се Марина Киселова-Дехелос и съм тук в ролята ми на кандидат за общински съветник от гражданската квота на коалиция Продължаваме промяната Демократична България. Първо ще споделя програмата за следващите часове, за да имате така ясна представа какво ни очаква. В първия панел поканих тези прекрасни хора около мен, които познавам лично и на чиято работа се възхищавам вече много години с това, което правят. И ги поканих, за да ни вдъхноват и нас, хората, които ще правим политиките. С мен тук са Невена Цветкова, Любо Георгиев, Ласка Ненова, Росица Картункова и Лина Кривошиева. И разбира се, по-късно ще дам думата и на много от вас, които сте тук. След първия панел ще имаме пауза от 30 минути, а след това във втората част, както причината, поради която много от вас сте тук знам, е работните групи, тематичните работни групи, в които ще имаме възможност да подготвим конкретни препоръки за следващата местна власт за всички нива – кмет, районен кмет, общински съветници. Така че смело препоръчвайте, вече имам изпратени неща, за което благодаря. И редно е все пак да се представя, преди да започнем и да кажа няколко думи за себе си и защо съм тук и в тази роля. В Пловдив съм, израснала съм в Пловдив, но имах възможност да живея и да работя в 5 различни страни по света. Може би държавата, която най-силно повлия на развитието на моя светоглед, това е Ирландия, където завърших международни мирни науки в Тринити Коледж Дъблин и където научих колко важна е ролята на гражданското общество и как буквално 90% от гражданите участват в правенето на политики чрез доброволчество и гражданско участие. След това заминах за Холандия, пък където работех за Международния наказателен съд в Хага, а след това и за Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа. Преди близо 10 години се върнах в България и основах фондация Екатерина Каравелова, някои от вас тук я знаят, с формата тя в Пловдив. Една организация, която успя да се развие така много добре, както с работа на терен в 11 града из страната, така и в работата с застъпничество за политики на национално и на този етап вече и на международно ниво. Научих много неща, разбира се, през тези последни 10 години работа в НПО сектора. Но може би най-важното е и причината, поради която съм тук, е, че в работа с институтите видях, че ние имаме експерти, имаме ресурси, но много често ни липсва политическата воля и визионерството. Реших да се кандидатирам по няколко причини и една от тях е защото видях хора като Веселина Александрова в последния парламент, които ми показаха, че можеш да водиш много трудни битки и да ги печелиш. И това е един много вдъхновяващ пример за мен. Благодаря ти. Благодаря и аз. Другата причина е, че имам много силно желание да има дискусии като тази и да върнем разговора за политики в политиката, а не да останем голямата част на политиканстването. И всички, които са тук, вярвам, че вярвате в същото нещо. Личните им приоритети са в сферата на гражданското участие, социалната политика и културата, с няколко много конкретни каузи, в които така горя създаването на съвременен център за визуални и изпълнителски изкуства, което е заложено и в програмата на професор Старибратов. Въвеждането на плейсмейкинг метода, за който Ласка ще ни сподели в работата на общината, и създаването на координационен механизъм за подкрепа на жертвите на насилие, който вече на този етап се изисква и по закон с последните законови промени. И така, без да губим повече време, ще дам думата на Невена Цветкова. Най-вероятно повечето от вас тук я познават като човека зад идеята за зелена система. Тя е завършила парково строителство в професионалната гимназия по архитектура, строителство и геодезия, където в момента работи и като учител,
Продължила образованието си в Лесотехническия университет, специалност ландшафтна архитектура. Председател е на научно-техническо дружество по озеленяване към Дома на техниката и науката. Участва в Обществен експертен съвет по озеленяване към община Пловдив и е член на Съюза на ландшафтните архитекти в България. Невена, имаш думата. Благодаря. Ами, както каза Марина, всъщност аз не съм човека зад идеята за зелена система, тази идея на много мои колеги, които милеят за града и за зелената система на града ни. И всъщност тяхната битка започва много отдавна, битка казвам с община Пловдив. Като под битка имам предвид писане на становища, меморандуми, гонене на едни кандидат-кметове, които ни обещаят, че ще ни направят зелена система и че ще има в крайна сметка и експерти, които се грижат за това толкова важно нещо от градската среда. В крайна сметка, вече след като аз съм председател на научно-техническо дружество, решихме, че този начин на работа не е много адекватен и те могат да ни обещат много неща на хартия, както го правят в принцип, а пък след това да не го изпълнят. Затова решихме по-скоро натиска да бъде доста по-граждански и от друга страна, за да може да се изсветлят тези процеси. Аз започнах да пиша едни постове във Facebook доста активно през няколко години, за да мога да запозная всъщност обществеността с нашите идеи и с проблемите на зелената система. И като казах проблеми, мисля, че е редно първо да ви разкажа на вас какви са проблемите на град Пловдив с зелената система, след което ще ви кажа какви са решенията според нас експертите. Проблемите на Пловдив са доста, всъщност. Един от тях, най-значителните, е, че най-големият нарушител на Закона за устройство на територията всъщност е община Пловдив. Те издават разрешителни за строеж, които не спазват закона, заобикалят го по различни начини, след това не контролират процента озеленяване, който самите те са приели и така става, че има едни, не знам дали сте чували, за местещите се кашпи. Идват едни кашпи за акт 16, приема се дадения обект и след това тия кашпи изчезват. Въпреки че в Закона за устройство на територията има задължение кмета на общината в 5-годишен срок да следи дали е реализирано това озеленяване. Това не се случва. Всъщност, най-големият проблем е, че няма структура, абсолютно никаква, която да отговаря за тази зелена система. В момента функциите са разпръснати по някакъв необразим начин из цялата община и районните кметства и за планирането, управлението, ръководенето изобщо на зелената система в града отговарят хора, които не са учили за това. В районните кметства, например, тази дейност се поема от районните еколози, които не са учили елементарни предмети, свързани с ландшафтната архитектура и с озеленяването изобщо. Строеж и поддържане на зелени площи, например, дендрология, те не познават видовете, издават разрешително за премахване на растителност, за резидба, които са скандални, според мен и колегите. Също така, в голяма община има точно 3 вече ландшафтни архитекти, които отново не отговарят за неща, свързани с зелената система на града. Цялата тази обвързаност, според мен, е абсолютно нарочна и идеята е да няма хора, които да защитават върху зеленото, за да може, когато се приема един общ устройствен план, какъвто се прие съвсем скоро, преди 1 година, в него да минат схеми като тази с парк, отдих и култура, с който, ако не знам дали всички са запознати с казуса, промени се зоната, с която промяна се позволява строителство в площ, която е зелена площ. С това нещо те изкуствено увеличиха цената и сега в момента ново решение имаше на Общински съвет, с което ни задължават да откупим отново тази зелена зона на висока цена, тъй като тя вече е с доста завишени показатели за строеж и е по-скъпа. Естествено, инвеститор казва, аз тук е много хубаво парче, няма да ви го дам на ниска цена. Така, всъщност, ако има едни такива експерти в община Пловдив, които много е важно да са на едно място и да работят заедно като екип, а не както е сега,
един експерт в централен, един в източен, един в западен. Те не комуникират помежду си и получават някакви странни заповеди отгоре от кметовете, които са районни кметове или пък кмета на община. И зелената система страда и се планира по един изключително странен начин. Странен начин, например, в Тракия районният кмет много обича червена слива. И затова цяла Тракия е пълна с червени сливи. Не знам дали сте забелязали. Червената слива е дърво, което не е дълговечно. Тоест за това дърво ние ще положим едни грижи, които бихме положили и за едно друго дърво, което би могло да расте 100 години. Но това дърво след още много малко години, то вече няма да изпълнява функциите, които ние очакваме от него да ни върне като блага. Тоест ние сме наляли в него един ресурс, който няма да бъде върнат обратно към нас. Разговори с него и с другите районни кметове за такива проблемни решения сме имали много. Промяна няма. Планират се детски площадки на големи кръстовища. Не само се планират, ами се изграждат. Тук съвсем пред мястото, на което сме, има детска площадка на едно доста оживено кръстовище в града. Това не е правилно. Има още много примери за такива детски площадки. И мисля, че не е окей децата да стоят на едно кръстовище с много трафик и да дишат тези изпарения от автомобилния трафик. Друг проблем, който също може, излизайки сега от залата, в която се намираме, да видите непосредствено, в разделителната ивица на този булевард и не само на този булевард има рози. Тези рози в един момент се взе решение, че са много красиви, много хубаво цъфтят, създават много хубаво чувство и така нататък и се засаждат масово рози. Вместо в едни такива сравнително широки разделителни ивици, които има и доста места из града, могат да се сложат дървета, които да пазят настилката от прегряване и съответно цялата околна среда от прегряване. Освен разделителната ивица в площите отстрани зелените, като улично озеленяване на последния проект, който беше реализиран точно в тази част от централна градска част, вместо големи дървета, които достигат нормални размери, като липи, да речем, които всъщност са били уличното озеленяване преди. Последното решението, което беше взето, чувала съм, че под натиска на предишния кмет, защото той много обича този вид дървета, е да се сложат топчести дървета, такива каквито има по централната улица на Пловдив. Може да си представите едно топчесто дърво каква сянка прави, една липа в нормален размер каква сянка прави. Отново, това е пример, в който ние ще налеем ни средства за едно дърво, то да се развие, да се захване, за посадъчния материал изобщо. След което, когато то почне да ни връща блага, тези блага няма да ги има, защото една сянка от 3 квадратни метра не може да се сравнява с сянка от няколко десетки квадратни метра. Всъщност, както ви казах, проблемите са много и всички те проистичат от липсата на такава структура, адекватна, с експерти, които експерти да не са един или двама, а да са повече, за да може да има консенсусни решения по различни теми. Не всички експерти, това е съвсем нормално, сме на едно мнение. Някой от тях, да речем, би предпочел декоративна форма някаква на някое място, някои други по някакъв друг начин биха подходили, това е съвсем нормално. В архитектурата и в ландшафтната архитектура изобщо има различни мнения, има различни стилове и всякакви такива посоки, в които може да се развие една градска среда. И един такъв голям, хубав експертен екип би могъл да направи така, че зелената система на Пловдив да поеме по една наистина правилна посока. Същевременно намалянето на зелените площи като количество в града с последния общоустройствен план, който беше драстично, също е много голям проблем. И ако ние съвсем скоро не достигнем поне 20 квадратни метра на жител, ние имаме много голям проблем с зелените площи. И това нещо ще се реши точно от един такъв адекватен общински съвет и адекватно управление на общината. За поддръжката, мисля, че няма смисъл да засягам тази тема, защото вие като ползватели на зелените площи в града, мисля, че сте съвсем наясно, че едни такива прашени полета, които когато е влажно времето генерират кал и след това генерират прах,
не сте съгласни, че така трябва да изглеждат зелените площи. Едни големи паркове, като лугото, отдих и култура. И всъщност всички големи паркове в Пловдив не изглеждат по начина, по който трябва да изглеждат и са доста опасни всъщност за нашето здраве. Всичко това отново идва от липсата на експертна структура, която да може да ръководи работата на градини и паркове, които градини и паркове не трябва да взимат решения за развитието на града и на зелената система, а те трябва да изпълняват спуснати заповеди отгоре от експертната структура. Естествено, отново трябва да има консенсусни решения и комуникация между тях и структурата, но в момента, както ви казах, решенията се взимат изключително хаотично, от различни хора, на различни места, без експертиза, което е абсолютно неразумно и очевидно не работи добре за града ни. Благодаря ти. Цепиш секундата, да се казва. Но аз ще се хвана за последното нещо, което каза без експертиза, и това е едно от нещата, които мен също много ме тревожи. И вярвам в този подход, в който има широки обществени консултации с всички заинтересовани страни, добър анализ на ситуацията, за да може наистина да се предприемат действия, които са адекватни и съгласувани с много страни. Сега ще дам думата на Ласка Недева. Спомням си, може би беше преди 4 или 5 години, на едно събитие в тютюневите складове, където разбрах за плейсмейкинг. Може би е била първата конференция тогава. 2018. Да, 2018. И си спомням колко бях впечатлена от една изложба "Място в България", в която имаше примери с различните намеси. Знам със сигурност, че място, което беше в Шумен и до днес функционира толкова успешно, че има много сериозен позитивно социално въздействие. Ласка е основател и генерален менеджер на асоциация Бех Бъди активен, член на борда на Placemaking Европа, управляващ партньор на Urban Nudges и съинициатор за създаването на национална мрежа Placemaking България. Съосновател и на първата зала за функционално трениране в Пловдив All Gym. Тя впечатлява съмнение си да превръща мечти в планове, и аз това съм сигурна, защото съм го виждала. И нейното второ име е "Правим го". Ласка, имаш думата, да видим какво ще правим от тук нататък. Здравейте на всички, радвам се, че съм тук. Да, правим го и общо взето, чудейки се как да се представя с всичките тези шапки, които имам и този опит, аз реших, че в един момент ще започна да се представям като човек, който не е загубил наивността си, че нещата могат да се случват. И голяма част от всичко, което сме успели да направим и аз и екипа, с който работя, това е покрай това, че не знаем, че не може да стане. Общо взето, не знаейки, че не може да стане, и си става. Накрая, от самото начало, от напускането ми на корпоративния сектор през 2009 година до началото на работата ми с гражданския сектор, винаги съм се борила с това нещо. Ако някой ми каже, че не става, да вземе да стане. И другото нещо, което аз казвам, че се представям, че имам една такава упорство като питбул. Особено когато кажат няма да стане, да захапвам проблема и може 10 години да чакам, но нещата накрая си стават. Това, за което Марина ме помоли днес, и аз се извинявам, няма да бъда може би толкова кратка като Недвена, защото исках толкова много неща да кажа, че станах 60 слайда. Не, но обещавам, че ще спринтирам и че ще влезна най-много в 12 минути. Много набързо за плейсмейкинга, какво е това чудо, и не, нямаме превод на български, ние се опитваме да кажем местоправене, намеси в градска среда и така нататък, но на нито един от езиците, в който се ползва плейсмейкинг, от японски до португалски и датски, няма собствен превод. Ще дам няколко примера от България и може би един от Пловдив, за съжаление. И Марина ме помоли за препоръки как едни бъдещи управници и капитани на лодки, на кораби могат да използват плейсмейкинга в работата си. Това съм аз. Марина вече много добре ме представи, така че няма да се спирам. И сега за плейсмейкинга.
Принципно, когато говорим за плейсмейкинг, това е една инфографика, която е на база на представяне на Френкен, който се счита за един от основателите на плейсмейкинг, заедно с редица други хора. Какво представлява плейсмейкинг? И съвсем наскоро, даже и вчера, в глобалната група на плейсмейкинг лидерите, която е съставена от представители на всички държави по целия свят, започна една дискусия всъщност какво е плейсмейкинг, какво е определението, имаме ли нужда от академично определение, ама 10 стъпки ли има, ама 4 стъпки ли има. Така че за момента ние казваме, че плейсмейкинг е една рамка, чрез която ние обединяваме усилията си за едни по-добри места. И когато говорим за плейсмейкинг, всеки един от вас около тази кръгла квадратна маса има някаква представа за плейсмейкинг. Това може да е това пространство, нали, което хората се движат светло, красиво е, можем да работим. За мен, когато говоря за плейсмейкинг, е това пространство. Едно добро пространство за хората, където да се събират, да бъдат физически активни. И за много хора плейсмейкинга това не е Амстердам, защото нали, много често ние наблюдаваме западния пример и си казваме, леле, това е страхотно, копи-пейст в нашата държава, което в случая не е така, но всъщност ние не сме Амстердам, но ние сме Пловдив и плейсмейкинга може да се случи и при нас. И подготвяйки се за тази презентация, намерих това представяне на плейсмейкинга, което е много добро за кратки представяния. Той идва от Австралия, от Placemaking Education, част от световната плейсмейкинг мрежа, но това, което те като аналогия са направили, че плейсмейкинга е като кашкавала върху пица. Така както една пица не става само с един продукт и без кашкавал слагаш блат, така и плейсмейкинга не става просто с една съставка. Той не става с някакви такива насоки отгоре надолу, т.е. не става само от страна на общината, но не става само и с действия отдолу нагоре, само от нас гражданите, не става само от строителите, не става само от други вид бизнес. Всъщност плейсмейкинга и това, което едно единствено нещо, ако си запомни днеска, всъщност плейсмейкинг няма, ако няма общност. Когато ние говорим за плейсмейкинг, общността е в основата на това, което правим. Разговорите, истинските, не лицемерните, не пиара, не плейсвошинга, не бладисването на пейки или слагането на някакви стенописи. Когато има един по-дълъг процес в разбиране какви са нуждите на хората и какви са мечтите на хората и как те могат да допринесат за промяната на градска среда, тогава ние имаме плейсмейкинг. И всъщност, нали, ако трябва да се спираме, тук има част от изложбата, на която те ти харесват и не виждаш, но всъщност това, което аз винаги казвам е, че когато имаме един истински процес на плейсмейкинг, ние заедно преосмисляме средата около нас и тук трябва да се обърне и към Невена, нали, че всички ние под някаква форма сме експерти, а експертите, които нали, са учили за даденото нещо, било ландшафтна архитектура или гражданско планиране, те са една много основна част от това да управляват, т.е. не да управляват експертно, в смисъл да управляват експертно процеса, да го насочват експертно и да позволяват той да се развива, а не да спира някъде. Основните на принципи на плейсмейкинга е, че нали, общността е експерта. Когато говорим за плейсмейкинг, местоправяне, не се обръщаме към дизайна, ние се обръщаме към мястото и каква функционалност то представя. Винаги казваме, че не можем да го направим сами, т.е. не сме ние гражданите сами да захванем едно пространство и да си го направим както искаме. Или пък общината решава, че нещо е страхотно в Амстердам, копи-пейст тук в Пловдив и не. Естествено, винаги има хора, които казват, това не може да се направи. Това е моят най-любим принцип, който обичам да оборвам. Много е важно, когато се занимаваме с плейсмейкинг, да не започваме с картинката, дизайн или това, което сме видяли, а да има много дълъг процес на наблюдение, как пространството се използва и на базата на тези наблюдения ние да изграждаме последващия дизайн. Когато говорим за плейсмейкинг, също така казваме, че не е печеленето на архитектурни или урбанистични награди в центъра на това, което ние правим, а всъщност каква е функционалността на мястото и колко ползваемо е от хората.
Също така казват, един от принципите на плейсмейкинга е започнете с петуни. Какво означава това, че когато ние правим плейсмейкинг, не намираме нищо лошо в това да правим бързи намеси на не много висока цена, с които да пробваме как пространството може да бъде променено и да го използваме като един своеобразен тест, нали, как хората го използват. И другото нещо, което е основен принцип, че плейсмейкинг, когато кажем плейсмейкинг, това не означава направихме едно място, слагаме точка на направата на място. Когато ние правим плейсмейкинг, ние знаем, че това е процес, който е постоянен. Просто хората се променят, пространството се променя. Ние продължаваме да работим в посока развитието на това пространство заедно с хората. Плейсмейкинг в България реално през 2016 година, което не липсва, но това беше с едно събитие, организирано от Манол и от Любов, в което те поканиха Ян Гел от Gale Architects Academy, now Gale People. В Европа Ян Гел е гурото на градове за хората. Те реално не използват плейсмейкинг в техните публикации и тяхната работа, но изключително много работят в градове за хората и Копенхаген е един реален пример на един 30 годишен труд от Ян Гел, но 2016 година всъщност е първият път, когато аз мога да кажа, че се досегнах до плейсмейкинга и оттам започнахме през 2017 година с различни, не само конференции, но с различни намеси в градска среда. Отново казвам със съжаление, не в Пловдив, поради набор от трудности, с намеси в градска среда, ние да опитваме почвата какво е това плейсмейкинг и какво е бъдещето на плейсмейкинг в България. Като първоначално в годините 2017, 2018, 2019 плейсмейкинг България беше воден от гражданския сектор, от доброволци, от различни експерти, винаги подкрепени от урбанисти, от архитекти, но в началото не толкова подкрепени от общинските структури, като последствие в развитието на нашето разбиране за плейсмейкинга, научаване на нашите принципи, ние започнахме да работим повече и с общинските структури. Защо ви го показвам това? Защото препоръките след това са свързани с тази картинка, която ви показвам. Това е снимка от последното ни събитие в София, Placemaking Connected, където ние обявяваме мрежата на плейсмейкерите в България, което означава, че една от обратните връзки беше, че в България вече има много експерти, урбанисти, архитекти, които разбират принципите на плейсмейкинг и те могат да подпомагат всяка една общинска структура в развитието на плейсмейкинга в даденото населено място, което означава, че има адски много хора, с които можем да се свързваме и да работим заедно. Сега, много набързо примерите. Това е от Шумен, 2017 година, младежка сфера, направена с принципите на плейсмейкинг, помощта на младежки общински съвет. Мястото продължава да съществува и до сега и да се развива съвсем самостоятелно. Тук много важно да кажем, че общината, младежкия сектор, бизнеса помогна за осъществяването на пространството и продължава да помага. В Силистра един интересен пример, самолетен място, който също направихме 2017-2018 година. В последствие продължи да получава подкрепа и помощи до може би преди 2 години, когато просто се промениха приоритетите на общината и за момента пространството не се използва напълно, но все пак се ползва от хората. В Тракия един от примерите, които пробвахме през 2020 година, като целият процес ни отне около 9 месеца, с отворена покана към гражданите на Тракия, в които ние ги помолихме да ни предложат места, които ние можем да оправим заедно, като тук имаше една много важна уловка и тя беше: освен, че вие казвате на общината какво трябва да направи и на нас като гражданска организация какво трябва да направим, как вие ще се включите в управянето на това пространство и всъщност общността, която беше показвала как точно смята и ще се включи в пространство, спечели това обогатяване. Разбира се, процесът на плейсмейкинг той никога не е свършил и пространството в момента аз мога да кажа, че може би това не е един от най-добрите успешни примери, защото пространството в един момент и хората се умориха да го поддържат, така че има нужда от още редактиране на този процес. София,
Берковица и много други места. Над 34, всъщност вече са 54 пространства в България са променени с принципите на плейсмейкинг. Какви са плюсовете на плейсмейкинг и защо съм избрала да ги покажа? Вие може да ги изчетете, но ще ви покажа откъде идват тези плюсове, защото когато ние правим плейсмейкинг инициативите в България, ние също правим и представителни проучвания, т.е. допитваме се до общността, каква е тяхната обратна връзка за този процес. Но реално, когато говорим за плюсовете на плейсмейкинг, е, че то е една рамка, която не е затворена в строги определения, както казах в началото. Плейсмейкинга позволява различни итерации и на пространството, и на начина на работа. Има няколко основни стъпки, които се следват, но те винаги позволяват гъвкавост в работата. Това, което мога да кажа, че при един добре направен процес на плейсмейкинг, който не е 5 дена, 6 дена, 7 дена, обикновено отнема доста по-дълго време, ние създаваме едни пространства, които са обичани и ползвани от хората. Много набързо, защото знам, че напредвам с времето, това са едни резултати от доклад, от партньори, с които работим, по проучване на мненията на хората. Две групи участници от общността и следващата група е всъщност хората, с които сме работили на места, които споделят тяхната обратна връзка по отношение на промяната на публичното пространство. Това е направено в 20 населени места, т.е. това е един комбиниран резултат от 20 населени места, в които сме работили. Аз няма да изчитам графиките, много набързо ще мина през тях, за да видите всъщност обратната връзка на хората от процеса на плейсмейкинг. И тук отварям една скоба, че този процес за нас, с всичките тези 20 места, до които сме се допитали, отне между 6 и 9 месеца. 6 и 9 месеца работа с хората, следвайки стъпките допитване до хората, създаване на обща визия на пространството, обща работа на пространството, преобразяване на пространството и след това отпразнуване на новото пространство заедно с хората. Така. Външно изследване. Вие виждате. Това, което хората казват е, че реално, минавайки през този процес на плейсмейкинг, ползите са изключително много. Това, което ние открихме и сега развиваме, че плейсмейкинга е един много добър инструмент и за създаване на гражданско самосъзнание и на гражданско общество, защото много голяма част от хората, които участват в промяната на пространствата, никога преди не са били доброволци в каквато и да е дейност. В рамките на участието на промяна на тяхното пространство, те декларират вече, че биха участвали в други такива проекти. Сега много набързо минавам, аз ще споделя презентацията с Марина, така че вие ще я имате. Какво казват гражданските организации? Гражданските организации, с които работихме в рамките на тези проекти, считат, че обратната връзка и на общността, и на бизнеса, с които те са работили, много добре възприемат и процеса, и подхода като цяло. Много сериозно участие на местните общности и също така те са имали доброволци, които да им помагат. Всъщност това, което дават като обратна връзка е, че доброволчеството е било едно от основните неща, които те са приели като важност. Тук има виждам го, приключвам. Тук и обратната връзка от към общините. Тоест в по-малките населени места, след един първоначален една първоначална бариера, общините са започнали да приемат и гражданската организация, и гражданите малко по-свободно и малко по-приветливо. И в последствие имаме много примери, в които самите служители на общината, дори в по-малки населени места, кмета започват да работят много усърдно с общностите, да намират пространства и да ги променят в последствие. Заедно пропускам така. Препоръките. Отново се обръщам като Невена. На първо място това, което забелязваме, е, че много хора така малко амбициозно се обръщат към плейсмейкинга, смятайки, че като е свободно като методология, може, прочитаме 2-3 неща и може да се използва.
Всъщност не е така, на мен лично ми отне около 5 години да мога, когато излезна някъде, да кажа аз съм плейсмейкър. Изисква изключително много време и разбиране. Работа с общности, работа с хора въобще не е лесно. Ако искаме, нали, да сме открити, директни, а не да, нали, просто както на английски tokenized, да сме да го използваме. Така че аз предлагам на български език, има изключително много материали, които могат да се прочетат. Другата ми препоръка към вас е запознайте се с практиците експерти. Това е свързано и с Невена, това, което казах. Много е важно, когато ние имаме в града един експертен екип, той да е широк екип с много специалисти, които да могат да работят заедно, защото градската среда не е само ландшафт или само планирането. Всъщност то е една пица, която ние всички заедно да направим. То е амагама от различни елементи. Много важно е да се приоритизират местните жители. Това, което аз забелязвам в Пловдив, че центъра, туристите хубаво, ама кварталите никъде ги няма. Много важно в плейсмейкинга на първо място се приоритизират гражданите на града, а не тези, които ще дойдат. Защото ние ако направим един град за нас, то и туристите ще дойдат. Винаги, когато, нали, се мисли за града и за пространствата, които ние трябва да направим през плейсмейкинга, да се пита за кого е града, за кого наистина е града. И когато ние нали, мислим за тези плейсмейкинг инициативи, кой липсва около масата, защото когато казваме, че градът е за всички, той трябва да е за всички. Той трябва да е за хората с инвалидни колички, той трябва да е за различните етноси, той трябва да е за възрастните хора, той трябва да е за майките с деца, а не е само за хората, дето си ходят с двата крака и виждат всичко нормално, т.е. лесното ползване. Другото изключително важно нещо е, че когато ние предлагаме такива плейсмейкинг инициативи, те трябва да идват и от хората. Трябва да се събират данни, трябва да се събират препоръки, трябва да се събират мечти и нужди. И в същото време, като управници на града, много често, нали, приоритизираме нещата, които са важни, функцията, но забравяме мечтите. Мечтите са огромен двигател. Да се създадат условия за хубавите неща да се случват, но тези условия те не са, нали, просто така да кажем, нещо на хартия. Трябва да се изработи стратегия и план с помощта на експертите и на практиците. Тоест отново една широка коалиция, която да подпомогне работата на политиците. Да се създаде отдел отговорен или екип за плейсмейкинг инициативите. Той може да е част от отдела или екипа за зелената система. Плейсмейкинг е част от градското развитие. Финансовите ресурси, финансовите ресурси, но не само финансови ресурси, експертна подкрепа, обратна връзка от Бургас, която ние имахме за Община Бургас създава такава програма за гражданите, не е имало интерес към тази програма, така че трябва да има един много ясен процес и експертна подкрепа, когато гражданите искат да правят нещо. Ясните процеси за работа с общността, това го казах. Другото много важно, опростете, ускорете процесите. Сега, защо ние не сме работили толкова много в Пловдив? Защото централен не знае какво прави голяма община не знае какво прави централен, от едното място разрешение, от другата забрана, отнема месеци, ако искаш нещо да ползваш улица, да я затвориш, да я направиш за хората, това е изключително трудно за работа. Не казвам, че трябва да затваряме града, нали, или да го отваряме, или да се разрешава всичко, но просто трябва да има много ясен процес и как можем да работим. И последната ми препоръка от пиар инициативи към стратегии. Нашия опит отново е, че голяма част от нещата, които се правят, нали, не казвам от текущите кандидати. Използват се даже в момента активно. Да. Ние дори имаме, знаете за greenwashing, ние вече започнахме да използваме думата placewashing, така че много е важно да се разбере, че плейсмейкинга той е прекрасен за пиар, но не трябва да бъде пиар, трябва да бъде стратегия. И да, на плейсмейкинг в Пловдив и съжалявам за 10 минути отгоре. Благодаря ти, защото това е изключително важна информация и все пак да имаш един от водещите експерти. Нали? Това е чест. Аз по-късно ще дам думата на Веселина Александрова и на Чил Попов, който е кандидат за кмет на район Централен, за да споделят техните идеи в тази насока, защото имаме така много добри застъпници за този метод в работата. Но ти засегна един много важен въпрос. За кой е града?
кой липсва на масата. И именно затова, тъй като и аз много често си мисля по този въпрос, поканих Росица Картункова, която работи с различни колективи за социална справедливост. Тя е завършила право в Пловдивския университет и магистратура по европейски въпроси от Института по политически науки в Париж. Работили сме заедно по различни проекти във връзка с уязвими групи. Роси, имаш думата да ни кажеш как, аз знам, че града е за всички, но как да го направим така, че наистина всички да са на масата. Благодаря за предоставената възможност да споделя някакви думи. Аз нямам презентация, само така може би ще кажа някакви неща. Можем и сами да видим кой отсъства от масата. Това, както винаги често се случва, са хората, които са в уязвимо положение, хората, които са бедни. Аз и това казах на Марина, когато ми каза къде ще се проведе това събитие. И веднага, когато е в Хилтън, си даваме сметка, че хората, които нямат социалния и материалния капитал, те няма да дойдат. Тоест това събитие само по себе си мястото определя кой участва. И богатите много ги няма. Тук сме средната класа. Да, каквото има съществува. Тук и дефиницията, няма да ходим за дефиницията за средна класа. С горести, богати с радост не споделим. Но просто хората, които примерно си пазаруват от четвъртък пазар или даже тук близкия планетен пазар, те просто ги няма. Защото те няма да дойдат на такова събитие. И това всъщност е нещо, което забелязвам не само аз. Аз живея в София, но между Пловдив и София съм общо. Няма място, където хората, които живеят с самотни, бедни, които да могат да изразят, да бъдат чути, нали, какви са техните проблеми. Както знаем, в България над 20% живеят в по-лента на бедност. Има много работещи бедни, даже 1 милион и 600 хиляди души са работещи бедни. И си даваме сметка, че една голяма част от обществото е изключено. Така просто, може би е всъщност важно да кажем, първо, защо е важно да има изобщо социална политика. Понеже Марина помоля да разкаже малко за социалната политика и за жилищната политика. Защо ни трябва социална политика изобщо? Нали? Какво е това нещо? Може би трябва да си кажем, че едно общество е толкова, както един отбор, е толкова силно, колкото е най-слабия му играч. И тук много обичам един цитат на една антроположка Маргарет Мид, която казва, какъв е първият знак за началото на цивилизацията, откъде тръгва цивилизацията. И тя казва, че намерили са някакъв скелет, на който бедрената кост е била счупена и била заздравена. Което означава, че това, което ни отличава от животинския свят, от джунглата, където когато някой живот се чупи крак, то просто умира, защото не може да ходи да пие вода, не може да ходи да ловува. Това, което прави едно общество, е, че си помагаме. Тоест някой е превързал в крака счупената кост, счупения крак и той могло тоест някой се погрижи за някой друг. Затова е всъщност много важно да се грижим и за други и за да не се поставяме в ситуация, в която всеки може да изпадне, на слабост и тотално да изпаднем от лодката. Направих си труда просто така много набързо да погледна колко и какви социални услуги има в Пловдив и дали всъщност те отговарят на някакви нужди на хората. Оказва се, че има 52 социални услуги, доста от които са построени с сградите основно и заплатите на началото са плащани, с европейски средства. Тая обикновено се случва много. В цялата държава всъщност функционира с европейски средства и цялата социална политика се прави с европейски средства, което само по себе си показва, че ние не отделяме наши национални средства за гражданите, от които има общо 2299 потребители. Това също е много малко. И един от основните проблеми на тези социални услуги е, че те не са свободно достъпни, т.е. те не са да отидем просто нещо да ползваме. Те са с направление от дирекцията социалното помагане, от отдел за закрила на детето и така нататък. Тоест, ние в Пловдив, той в България е общо дето, няма някакъв център, дневен център или просто пространство, където да е отворено за всички. Всеки да може да дойде. Може да изпие един чай, да изпие едно кафе, да се поговори, да се социализира.
както знаем, има немалко хора, които имат си жилище, но са самотни. Тоест, според мен, нали, една от препоръките, трябва да има едно такова пространство, което е абсолютно безусловно, което да позволява един вид някаква среща. Откъде взех тези цифри, всъщност, това ги взех току-що от програмата на ГЕРБ, което е леко скандално, понеже те имат даже цяла секция за социална политика, което е похвално. По принцип това е много хубаво. Но си направих труда да погледнем и концепцията за развитие на Пловдив на ППДБ. Там няма секция социална политика, което нали, реално по-социални са ГЕРБ, които даже са сложили един от проблемите в социалния сектор, именно че заплатите са много ниски и те са записали увеличаване на заплатите и по-добри условия на труд. Сега други въпроса, кое има не толкова време нали, достигна до този извод, че след толкова години управление може би трябва това да се направи, но все пак го има там заложено. Да, те са доста добри на хартия, всичко да е идеално. Да, но го има. Идеята е, че после може някой да ги пита какво стана по този въпрос. Отколкото изцяло да неглижираме цяла тема. Друго, което така видях, в Пловдив като социална услуга, понеже ти спомена, че една от темите са кризисните центрове за жени и жертви на насилие. Има един кризисен център, който има 9 места. Първо това, за кой по-напред, на тези 9 места. Има един кризисен център за деца, жертви на насилие, т.е. са 12 места. Т.е. общо взето 21 места трябва нещо да се случи там. Видях колко са и има така, местата за бездомни. Първо има ли някой, който знае колко са бездомните в Пловдив? И аз не знам, защото няма данни. Няма данни, Ние знаем от репортажа на Чил. Един. Така, те са колко има, мама. Именно, да, смисъл, т.е. ние ги виждаме хората, всички виждаме бездомни по улицата. Колко са местата в центъра, единствената политика, която съществува всъщност за бездомни, е центрове за временно настаняване, където всеки може да стане между 3 и 6 месеца. Там има 26 места. И има един приют, който е за 3 месеца в годината, има 25 места. Тоест това са общо 51 места за хора, които са тотално изпаднали от лодката. Това е да загубиш да нямаш дом, това е за хора, които са изцяло извън и изобщо социалната система. Да, това е символично точно колко депутатите в Пловдивския парламент. Точно така, да, може и така да се каже. И реално това поставя някои въпроси, нали, именно за кой, нали, този град за кой е, нали, ако не се грижим за хората, които са в най-слабото си положение. И сега някои думи ще кажа, нали, за жилищната политика, те нещата са много свързани. Някой да остане бездомен, нали, той изгуби най-важното дума си. Но и също и жените, които са жертви на насилие, те често пъти не напускат дома, защото няма къде да отидат. Всички знаем горе-долу колко са дигнали както и наемите, както и цените за продажба на имоти в Пловдив. Аз просто днес сутринта погледнах колко е един наем. Под 600 лева е изключително трудно, дори в Прослав. Значи нещата са много сериозни. Минималната работна заплата, предполагам, знаете колко е. Да кажа, 780, това е бруто, което означава към 500 нещо нето. Значи, колко хора живеят с минимална работна заплата в Пловдив? Тук, нали, също си имаме данни за цялата област, но за самия град нямаме, но ако погледнем общинските дружества и предприятия, както ти каза, няма експертиза, и много хора, които работят в ОП паркови градини, в ОП чистота, те са на минимална работна заплата. Те нямат, това може да се възприеме като някаква социална, нали, дейност, но те все пак са на минимална работна заплата в Пловдив, което е много трудно. Тук не мога да се живее с минимална работна заплата. И пенсиите са под минимална. Абсолютно, пенсиите изобщо там под минималната пенсия, която се води. Абсолютно. Тоест, ние вече сме изключили една голяма част от жителите изобщо да ползват каквото е да било в града и туристически продукти и така нататък. Всъщност, да, направих си да видим все пак какво съществува като жилищен фонд, общински жилищен фонд, защото това е всъщност жилищната политика в България, се провежда единствено на ниво община, чрез общинските жилища. И това, което има в Пловдив, което постоянно намалява,
защото те се продават, са около 3600 жилища. Голяма част от тези жилища са в окаяно състояние, защото общината не ги поддържа. Защото също за общините поддръжка на общински жилища е по-скоро един разход, огромен разход за бедните, нали, те плащат 45 лева наем. Тоест, общините, не само в Пловдив, но общините в България нямат интерес, няма нали, да ги ремонтират и ги продават. Това, нали, което се вижда последните години, там с един изключително вреден закон, който го прокараха Славчо Атанасов, още двама депутати от 2009 година, беше общината да заменя, т.е. общината много активно участваше в един вид концентрацията на общинските жилища в няколко квартала. Това са основно в Столипиново. Там са концентрирани над 2000 и нещо жилища от всичките, които са в Пловдив. Тогава всъщност общината изкупуваше частни апартаменти, които са там и ги заменяше с апартаменти извън махалата, с общински жилища. И така те се концентрираха там. Тоест, самата община супер много допринесе за гетоизацията на този процес на сегрегация изобщо на тия квартали с такава целенасочена политика. И много от тези жилища, които са там, те са няколко блока на Соколите, така се казва. Те са в окаяно състояние, те даже са вече опасни всъщност за живеене, защото цялото мазе е пълно с вода постоянно. Всички знаем, че не може не трябва да е вода, тук и друго може да кажеш много по-добре от мен. Това става в един момент, наистина става много опасно. Но никъде, никой не говори за жилфонд, за жилищна политика, за социална политика, освен двете страници в ГЕП. Това някой трябва да говори за този слон в стаята, защото жилищната политика всъщност засяга абсолютно всички ни. Не всички имаме жилища, нали, не всички сме от Пловдив, някои хора са дошли тук да живеят, защото има работа, но всички могат да изпаднем в състояние на бездомничество, това не е толкова трудно в днешно време. И също нещо, днес четох, че една жена е чакала 13 години за общинско жилище, най-накрая се е дали жилище, което даже няма баня и туалетна. Това са много скандални неща. И нещо, което също забелязвам в Пловдив е, че първо се затваря, нали, като има някакъв проект за реконструиране там паркове, обикновено махат обществените туалетни и слагат екотуалетните, които са просто ужасни. Те не са за жени на всичко отгоре, те са по-скоро за мъже. Аз не познавам жени, които ходят такива туалетни. Ама са еко. Ти била ли си мъж? Точно така. И реално, когато там питах един районен кмет, защо това се прави така, защо не оставят и просто не ремонтират обществената туалетна, защото струва много пари. Много пари и след това да се поддържа, нали, чисто. Това сами може да си зададем въпроса, каква е ролята на общината, защо е там, ако не може да поддържа една баня на туалетна? Ако дори това е тази минимална някаква, нали, за физиологичните нужди на хората, дори за това не може да се грижи, защо е там? Това са, нали, някои въпроси, които надявам се намерят място във вашата програма. В този програма, че трябва да има безплатни бани туалетни, за да може хората, които са всъщност на улицата, те могат да отидат някъде да се изкъпят, да си възвърнат своето достоинство, защото реално една от основните причини е, когато, нали, просто мириш и така нататък, не това хората ги избягват. И само някакви неща, нали, които малко като критика от програмата на ППДБ, просто прочетох и ми направи впечатление. Там се говори за проблемни групи и квартали. В принцип, какво означава проблемни? Че няма ПУП, че няма. Кое е, че хората са много бедни, какво означава проблемни? Че са гета. Така, бих проблематизирала и именно тази дума гето. В България реално точно тази дума не би трябвало да използваме за кварталите, сегрегираните квартали, които имаме в България. Чисто исторически, както и процесите, може да говорим за гетоизация, за сегрегация, нали? Но в България не е много правилно да се говори за гета. Ние нямаме такива. Имаме неорегулирани квартали,
имаме бедни, квартали с концентрация на бедност и така нататък. Още две думи. И всъщност, нали, ето това, езика, който използваме всъщност е много важен, защото ние прожектираме върху тия квартали, върху тия хора някаква наши, нали, стереотипи. Значи всичко е гето. Всъщност, какво означава гето? Ако вземем има някаква дефиниция, нали, за гета, има една дефиниция, че населението е хомогенизирано, е хомогенно население. Примерно, населението в Столипиново и всичко друго не е хомогенно. Там има абсолютно най-различни етнически групи, включително и средни класи, и по-бедни, по-богати. Тоест, дори с тази дефиниция не отговаря на това нещо. Отделно, голяма част от социалните услуги, там примерно в Столипиново, почти няма социални услуги. Те не са концентрирани в кварталите, където има най-голяма нужда, например. Което, нали, също една от гетоизациите, така гетоизиращите процеси, именно изключването и няма никакво присъствие на общината, нали, на публичната власт, която да е там, и, нали, да осигурява някакъв вид лесен достъп и комуникация с хората. Печално известен стане този случай с училище, което беше писало оценки на починало дете. Значи, разбираме какво е образованието, нали, в тези квартали. Тоест, така се пишат оценки. Няма значение дали си живи или умрял. Което е ужасно. И само... Мъртви гласуващи, така че... Те не гласуват. Това е, че малко е митови легенди, че се купуват гласове само там. Аз вече знам... Това няма да го таковаме. Но просто, искам да проблематизирам как се говори за кварталите и всъщност някой ходил ли е в тия квартали? Не ти, хората, които са тук. Нали, за това, може би по-различно трябва да се подходи и само да кажа, че 2019 година, в програмата 2019 за Европейска столица. Имаше едно хубаво предложение да се направи един вид като културен социален хъб, център в Столипиново. Тогава това не се е случи, защото нямаше политическа воля. Но реално това тук може да видим как културата и други неща са част от социалната политика. Тоест, ние може да... И всъщност в момента от 2017 година в Столипиново има едно мобилно училище Столипиново, което го прави една организация на НПО. С децата, които са в най-голяма бедност, заедно с учители от местното училище и извършват просто навън на улицата дейности, които са, може да са архитектурна работилница, има също открито рок по математика и всъщност това много помага, когато нещата са по-близки и когато има някакво разбиране за проблемите на хората. Благодаря. Бедност. Знаете, аз поканих Роси с ясната идея, че тя ще ме критикува, защото и аз смятам, че има какво да правим по тази тема за социална политика и тя като цяло доста отсъства въобще в публичния дискурс. Проблемите са много и ние не можем така до край да ги замитаме. Мисля, че тук и културата също има много важна роля, през културата да комуникираме и социалните проблеми и чрез така социално ангажираното изкуство. Сега, това, което ти адресира, това са неща, които са, нали, много, много сложни. Знам, че бидейки кандидат за кмет на район Централен, че ще бъде изправен по този проблем с бездомността. И моята надежда е, че наистина ще имаме ресурси да създадем един такъв дневен център, в който най-малко да има душове и пералня, така че хората, които са в тази наистина уязвима позиция, да могат да го ползват. Но както казах, темата за социална политика е нещо, по което тепърва ще трябва да работим още. Трябва да споделя, че съм провела немалко срещи с социални работници и тях в момента ги е страх да споделят за проблемите, защото става дума за един контролиран сектор. Така че много сложна тема, в която тепърва много има да се работи след консултации с различни експерти. И сега ще дам думата на Лина Кривошиева, която поканих да малко ще ни разведе обстановката, защото ви поканих да говори по една много важна тема и това е така
бранда, визията, марката на Пловдив. Тоест много от вас, предполагам, сте пътували в големи градове европейски, сте видяли, че градовете си имат своя визуална идентичност. В градския транспорт, в различните услуги. И тъй като тя доста често ми е споменавала за тази идея Пловдив да има такъв бранд, я поканих да ни разкаже за нея. Тя е съосновател на студио Две кучета, две котки и фондация Тоест. Израства в среда от хора, които се стремят да запазят историческия облик на града. За нея културата е това, което в дългосрочен план изгражда една общност и нация. Използва фотографии и видео, за да лови разкази, които предават идеи и емоции. Прекарва 9 години в Германия, 3 от тях учейки фотожурналистика и документална фотография в Хановер, а останалите в Берлин. Лина, имаш думата. Благодаря, може само да пуснем задължителност. На мен се пада честа да бъда след социалната политика с тази тема, която ми се струва доста лековата в интерес на истината, но бих искала към нея да добавя допълнително ниво, защото дизайнът и визията не са просто материални и да ги нарека картинки, както много често ми се налага на работа да се обяснявам, но ще започна от там. Първо, може би да си пусна така доста семплата презентация. Защо всъщност фотограф въобще работи и говори по темата за визуалната идентичност? Това е моят начин да разбирам средата, в която се намирам. И просто исках да ви покажа една бърза серия от снимки, която събрах в последните, може би 7-8 години, в които снимам града и да покажа всъщност нещата, които често виждам и нямат точно измерение. Не бих искала дори да ги поставям в някаква категория, а просто бързи картини на града, в който живеем. През това време ще ви оставя просто да наблюдавате, няма да разказвам всяка една снимка какво представлява, но се стремя всъщност по този начин да покажа мултикултурния град, в който живеем, като също съзнавам до голяма степен, че липсват много неща, които в интерес на истината са част от нашата идентичност. Това е КАТ. Това е чекалнята на КАТ. Само споменавам. Що е празно? Системата е надушена, всички се правени и ги няма. Стола е стъркан достатъчно. Чакай. Да, въпроси. Точно с нощи Кат ми затвори телефона. Стана дискусия близо за Пловдив ли сме имали? На Малбет. Давайте дума. Исках да започна с тези снимки, защото това е моят начин да разкажа своята история. Аз не съм човек на думите и затова ще ме извините също, че не съм и най-силната част. За мен фотографията и видеото е един вид опознаване и наблюдаване на средата, в която живеем. Смятам, че през нея реално ние търсим да разкажем историята на хората и не само на хората. Тя до сега ме е превела през много различни теми като професия и смятам, че това, до което съм се докоснала, бих могла да нарека като тъканта на града. Знам, че има още много места, на които не съм била активна, но смятам, че подходът, който много от моите всъщност
хората, с които съм тук в момента, с което съм много щастлива, ние много имаме близка методология в начина, по който смятаме, че трябва да се изгради дадена тема, специфична за всеки един от нас. Създадахме екип от хора, които смятат, че визуалната идентичност реално не представлява една семпла картинка, която решаваме да измислим едни цветове, които просто поставяме, а това е един подход реално към темата, като методологията, която сподели даже и Ласка. Дизайн идва накрая в нашата работа също. Какво всъщност означава дизайн за нас? Разликата между графичният дизайн, в който създаваме просто материали, и разликата в това как виждаме средата, която градим като цяло, не само визуално. Всеки един от тези обекти по някакъв начин ни влияе на подсъзнателно ниво. И смятам, че дизайнът е всъщност това, което ни заобикаля, освен тези обекти, както нареках, дори техния материален и нематериален вид, той ни влияе на подсъзнателно ниво. И затова за мен темата за идентичността на Пловдив може да бъде доста важна от гледна точка на това, че създава един допълнителен език, който е доста невидим за хората. И може да се каже, че дизайнът е нещо, което идва почти съвсем накрая. След като ние изградим стратегия и визия за това как трябва да изглежда града, чак съвсем накрая, след като имаме тази ясна представа, изграждаме и визуалния му език. Но ние сме стигнали според мен на място, на което визуалният език влияе на средата и това получава един затворен кръг, в който, ако не обърнем малко повече внимание всъщност на посланието, което искаме да изградим визуално, има опасност да в прекалено разнородни посоки да тръгнат всички в тази тема. Какво означава всъщност за нас идентичност, съответно? Говорейки за дизайн, стигаме до темата за идентичността. Визуалната идентичност за нас се базира на едно търсене на себе си. До голяма степен, когато започваме процеса по създаване на идентичност за клиенти в нашото студио, ние всъщност преминаваме през един опознавателен процес на себе си, в който много често трябва да срещнеш не само добрите теми, ами и проблема и да го извадиш наяве и да можеш да разбереш какви са мотивациите на хората да създават каквото и да е било, дали ще бъде пространство, дали ще бъде визия за своята инициатива. И дефиниране всъщност на своите качества, намиране на своя характер, изваждане на преден план на тези качества, които бихме искали да акцентираме, или създаване на стратегия за това как да достигнем качествата, които бихме искали да имаме. Бранд идентичността в случаят е нещо, което смятам, че без да бъде припознато от обществото, много трудно ще бъде имплементирано. Тоест, хората трябва да разбират защо имат нужда от тази идентичност и да я оценяват, за да могат всъщност да я използват. Тя в голяма степен, визуалната идентичност в случаят е базирана реално на културната идентичност на града, която смятам, че дори би било безумно да обяснявам на някои хора като вас, но е важна част от темата за бранда на Пловдив. Ние сме един изключително мултикултурен град, който изключително дълго време вече съществува и е жив, както точно се казва в посланието му. И това прави историята ни доста комплексна, понякога трудно съчетаема помежду си, но в крайна сметка снимките, които ви показах, специално ги избрах също да бъдат малко по-хаотични, точно за да може да се види в момента докъде сме докарали своята идентичност. Било то културна, визуална, дори, честно казано, не влиза в темата за мен да говоря за визуалния език на града, но той в някои отношения е потресаващ в начина, по който се работи с този допълнителен език, който обикновено казах в началото. Има едно ниво, което е доста неосъзнато и не толкова директно, колкото са думите в случая. В създаването на една обща визия за града, разбира се, трябва да се развият акцентни точки. Няма как да създадем визия, която да обгръща абсолютно всички аспекти, но мисля, че в културен аспект ние много добре знаем кои са уникалните места, които най-малкото имат нужда в момента от едно систематизиране. Това са античният град, стария град, монументална дори архитектура на Тракия, индустриална архитектура на Тютюневия град, сецесион в 20 век. Има много теми, които биха могли да се коментират и всъщност да изградат общият облик на града. Посланието, което според мен Пловдив има
като най-стария жив град в Европа, позволява точно това преминаване през различните теми и вкарването им в една обща система. Факт е, че този град се променя постоянно. Ние виждаме голяма част от нещата, които са останали от миналото. Вярвам, че в бъдеще то също ще се променя, без реално да можем нито да предвидим точно как, но това не би трябвало да ни притеснява в момента да се назовем и да намерим да поставим своята идентичност в една обща система. Това, което си представям понякога за тази бранд идентичност, е доста широко понятие, защото за хората много често бранд идентичността означава нещо сравнително семпло, като например лого, типография и знак, но за мен, говорейки за тази идентичност, която повече свързана с културната идентичност, тук става въпрос за една доста сложна система, която в момента всъщност цели да обедини прекалено много различни аспекти на този град в един общ облик. Това за мен трябва да бъде изключително разнообразна и не искам да нарека флуидна визуална система, която позволява всеки един аспект от града все пак да сияе в своята цялост. Както казахме, Стария град сам по себе си изисква огромно създаване на визуален език, за да е подходящ той конкретно с тази тема. Същото смятам за античният град. Честно казано, в работата си преди години също в Тракия осъзнах нужността или по-скоро необходимостта да говорим за съвременната си история, точно толкова колкото се опитваме да говорим и за миналото си. Подобен проект, като например създаването на тази бранд идентичност за града, си представям, че е доста мащабна и също като всички други тук смятам, че трябва да бъде съобразена с обществото. Трябва да има контакт, така че всъщност през създаването на визуалната идентичност ние да създадем културна идентичност на хората, които те да могат да разпознаят и също така да намерят уважение към тази част, която на тях им е безинтересна, защото очевидно не може един човек да реши как ще изглежда цялостно визия на град, който вече съществува от 8000 години преди Христа. Общо 8000 до сега. 6000, да. Този мащаб наистина си поставям подхода да бъде много подобен към това, което си казва дори за плейсмейкинга, това, което Любо също всеки момент ще разкаже от неговата работа, предполагам. Представям си един екип, който всъщност да създаде комуникация с общността, за да може постепенно да стигнем до разбирането, че ние имаме нужда от тази бранд идентичност. Не знам дали въобще има нужда да споменавам, че това е колаборативен процес и с бизнеса. Това е наименуване на силните и слабите страни, евентуално поставяне на визия напред, в какво искаме да се превърнем и активно да го следваме. Барселона, между другото, 2011 година прави опит точно за това и в бранд идентичността им реално говорим за бранд стратегия, местата, на които те искат да се позиционират и начинът, който искат да го постигнат в материалния свят, вече било то с колаборативни партньори в индустриален бизнес план, общност, както казахме вече, и разбира се управление. Дългосрочната визия за града е необходима и това, както казах, не е просто на визуално ниво. За мен това е един процес на себеопознаване, който до голяма степен при много хора е започнал, при други не е толкова цялостен, колкото може да бъде. И смятам, че създаването на бранд идентичност не трябва да се вижда само като един визуален процес, а в случаят за мен е едно търсене на това какво е град Пловдив и какво искаме да извадим наяве от него. Мисля, че това мога да приключа тази тема. Благодаря ти, Лена. Тя е много важна тема. Много всеобхватна. Изключително важно нещо, което трябва да се случи, за да може Пловдив да бъде истински европейски град, така че ни чака ужасно много работа, защото си представям, че създаването на една бранд идентичност ще изисква дълъг процес, може би 2 години, преди въобще да представим нещо. Тя никога не свършва, между другото си казвам на работа. Търсенето на себе си никога не свършва и промяната реално на индивида също никога не свършва. Кой е насочен? Към кой? Към кой е насочена бранд идентичността? Към кой? Като публика. Да, за мен, тъй като казвам, че културна идентичност до голяма степен, търсенето на себе си, за мен на първо място, между другото, седат пловдивчани.
към тях е насочено до голяма степен. А защо не към общински, бъдещи общински съветници? Те са Ами те планичани. са... Само, че не мога Кой да... реално ще я направи и кога може да я направи и как трябва да я направи? По-прагматично. Това е вече решаване и действие по определени стъпки и точки. Аз не мисля, че на този етап в момента събираме идеи, как бихме могли да постигнем нещо подобно. Вие като вас на всеки избори събират идеи, даже мога да им кажа имена за същата тема. Това е много хубаво, обаче може би изисква... Но вече 30 години само събират идеи. Нищо, ние тук предполагам, също че... и от... Предполагам, че изисква един събирателен образ, който да успее всички различни мнения да ги събере в едно, като разбира се, че управлението е мястото, от което това трябва да тръгне, като че ли то го припознава за своя собствена кауза. Един голям талант изисква да се появи един голям талант. Но искам да отбележа само нещо много важно. За мен това е сложен, голям, мащабен проект. Аз не виждам как в него се реализират малки, отделни хора, създават цялата визия на града. Смятам, че това трябва да бъде много добре ангажиран проект, но все пак да остави свобода на различните звена в града или на различните институции да имат екип, с който работят, но да имат обща стратегия. Не си представяме едно студио да създаде абсолютно всичко, което е нужно, било то визуални материали, било то стратегията, както я нареках сега като концепция. За мен това е малко по-комплексен процес, в който се опитваме да намерим общ език и смятам, че Любо Георгиев в София и с екипа на София точно това се опитва да направи. Този път обаче темата е по-скоро в градската среда, докато при нас темата е за визуалната среда. Благодаря ти. Това ще е една от темите, които ще можем да обсъдим след това и в работните групи. Добре да отговоря на въпроса. Много бързо, да. За кого е нужно? За хората, които са част от тази общност от града, за да имат приемственост един към други, защото те са твърде разнообразни. Тоест, тази идентичност служи за приемственост, реално да се приемаме един друг. Добре, аз ще прекъсна тук, защото дискусията ще е във втората част. Така че, ако има интерес, може да сформираме една работна група специално по тази тема, отделно, така че да може да се обсъди. Мога ли да кажа? После ще обсъдим това. Защото иначе ще влезем в осъждане. Добре, едно изречение. Процедурно, защото ти ми каза, за мен, когато говорим за бранд идентичност, това означава на първо време ние да изградем една общностна система на ценности, защото идентичността е за всички нас, но без ние да сме прикрепени и да приемаме тези ценности, няма как, нали, то пак ще бъде повече повърхностно, защото когато разработваме бранд, ние разработваме и ценностите на този бранд и те трябва да се приемат. Не. После ще преминем към това. Така, първата на модератор, използвам тази власт. Темата е много важна. Аз мисля, че не само в Пловдив, цялостния държава се намира в криза на идентичност, така че първо много има какво да работим по нея. И сега ще дам думата на Любо Георгиев, който предполагам всички в тази зала познавате с работата му и в Пловдив, и в София, и на много места. Той работи в сферата на градското планиране и управление. В своя професионален път е натрупал проектантски, активистки и управленски опит в много страни по света. Между 2014 и 2016 е директор на One Architecture Week, от 2017 до края на 2019 води екипа, който координира и съавторства съставянето на визия за София. Успоредно с това е директор и на София План, което е звеното на Столична община за стратегическо и пространствено планиране, а от началото на 2022 е председател на управителния съвет на Сдружение за градски политики. Идвам в думата, поканя го, за да ни разкаже малко от неговия опит с всички намеси, които ти си правил в Пловдив преди години, къде се загуби връзката и защо някои от тях не успяха да бъдат устойчиви във времето и къде всъщност ние като бъдещи общински съветници, хора, които ще управляват общината, могат да се случат нещата по-добре. Благодаря за поканата. Радвам се, че съм тук. Аз ще започна именно от намеси и ще поправя ласка. Че смятам, че даже първият пример за истински плейсмейкинг се случи именно в Пловдив.
2016 година по време на One Architecture Week в Тракия, с хората, с които после ти продължи неформално. Така че мисля, че има доста добър повод за градски шовинизъм, че тук в Пловдив се реализира и то смятам доста добре, смятам, защото бях отвлечен, доста добре такава инициатива, именно с изграждането и поддържането на една местна общност между 3 панелни блока. Сега, тук темите, за които се говори днес, са страшно разнообразни и те покриват дори една малка част от всичко това, за което има смисъл да се говори в един град. Аз ще говоря от позицията на човек, който хем е живял и действал тук в Пловдив, хем след това е навлязал много по-дълбоко в общинските сфери в работата си в София. Това, което ще кажа, е базирано на работата ми в София и познанието ми на Столична община. Не смея да го отъждествя едно към едно с Пловдив, но все пак мисля, че припокриванията са големи. Чухме много аспекти, било то в зелената система, въобще цялостното осмислене на околната среда и нейното управление, било то социалната сфера, политика, било то културата или визуалната идентичност на един град. И не знам дали на вас ви прави впечатление, но на мен ми прави, това е наблюдение, което вече имам от години, че става въпрос за работа на парче. Не само връзката между различните сфери, ами и в една сфера. Ако хванем социалната политика, и на едно място се случва нещо, но то не подпомага друго. Ако хванем зелената система, ами ние експерти действат нещо, тя на мен много добре го каза, но те не знаят другите им колеги какво правят и дали използват най-баналното едни и същи материали, които едни и същи машини, едни и същи посадъчни материали, които могат да послужат с повече от една цел. Практически общините, големите общини в България работят масово на парче, вместо да работят в система. Пък няма как да изпълнят ангажиментите си, в която и да е управленска програма да са написани, ако те не работят като системи. И тук имам един много базисен въпрос. Общината като че ли се опитва последните 20-30 години да докаже, че не може да бъде добър стопанин. Но всякакви опити и всякакви хора се упражняват в това, възможно най-скандален начин да ни покажат, че не става тук, общината е само за да минеш и да си оправиш връзките или някакви други далавери да свършиш. Или най-малкото просто да преживяваш някъде в някаква позиция. Да, аз мисля, че общината може да бъде добър стопанин. Не само може, и трябва да бъде добър стопанин. Има неща, които не са присъщи на пазара, на частната инициатива, а са именно свързани с това ние как живеем като общество и какво ни свързва и как поддържаме един стандарт, ама не материален непременно стандарт, ами едно общо разбиране за градовете, в които живеем. И смятам, че причината общината да не работи като добър стопанин, аз не я свързвам с този дуализъм, в който пак влизаме, за щастие все по-рядко, но все още присъства. Капитализъм ли е това, социализъм ли е това или не знам си какво. Що става въпрос просто за добро управление. Не може ти като било то районен или общински кмет, било то като общински съветник да се разпореждаш с пари, с ресурси, с права безотговорно. Това се случва. Дори една корпорация се държи много по-отговорно, отколкото една община в България. Да, въпросът е на експертен капацитет, но това като че ли бива обезкръвявано така именно с тази логика. Общината не може да бъде добър стопанин, по-добре да го аутсорсва. И то е и с набирането на материали за посаден материал, пак се връщам на това, и с поддръжката на публичните пространства, и с всякакви други сфери, където общината е казала, ние това ще го дадем на обществена поръчка. Сега директно съм виждал Столична община, не мога да твърдя тук за Пловдив, ама що пък да не, как дори да го дадеш на обществена поръчка, ти нито си написал заданието както трябва, напротив, написал си го така, че всъщност да не е окей. Ти може да не си разбрал, да си го написал грешно, кофти. После като приемаш работата, не знаеш какво приемаш, не можеш да оцениш, не знаеш нещата, които получаваш, те вършат ли ти работа и по-скоро там тикваш кутийката, че си приел еди каква си стратегия, еди какъв си план, еди каква си разработка, еди какво си изследване. Аз съм бил свидетел отблизо и сме спасяли положението на супер ключови общински стратегии, като например плана за качествено атмосферен въздух, София и Пловдив, това са тежки казуси, където базисни неща, като това къде правиш, в кое поле правиш
модела на въздушните течения беше сгрешен. За какво говорим? Така че има нужда от експертност, от създаване на експертен капацитет в общината. Не може просто да аутсорсваме. Дори да аутсорсваме, трябва да имаш капацитета да приемеш, да можеш да оцениш това, като приемеш. Но аз вярвам, че трябва да се изгражда този капацитет в общината, именно защото тя има неща, по които трябва да бъде, може да бъде добър стопанин. Сега, как си го представим това нещо като стъпки? От една страна, общината трябва да знае с какво разполага. Било то, пак ще правя референции към нещата, за които говорим, било то колко са бедните, или колко са хората, които са с минимална работна заплата, живеят, или колко са зелените площи, каква е квадратурата, какво е екологичното състояние, какво е състоянието на дърветата, къде се намират, как се придвижват хората до детските градини, какви са, по какъв начин, какво е използването на градския транспорт и всякакви такива неща. Трябва да имаш познание за този град, за да можеш да вземеш каквото и да е решение. Трябва общината да разполага, да знае с какво разполага. Ама не само тя, като общински собственик на неща, ами градът като ресурс. Защото всяко едно нещо, тук се хващам с това, което Лина каза, не е въпрос да изградим идентично само общината да си изгради идентичност. Не е въпрос общината само да управлява собствения си ресурс, по който е собственик. Общината трябва да е лидер в управлението на това. За това ходи на избори, най-малко. И тази община, бидейки лидер, тя трябва да може да ангажира и частния ресурс, и общностния ресурс, и корпоративния, и дребния, и кварталния, и голямата инвестиция. След това трябва да бъде публично видимо и публично достъпно какви са тези ресурси. Онлайн регистри, онлайн карти. Тоест хората трябва по много разбираем начин да знаят къде се намира общинската собственост. Какво се е случило с терените през годините, къде са инвестициите, било то в улици, било то в училища, било то в каквото и да било. И виждайки това, може да направим една оценка на ресурсите. Това значи амортизация, тук влизаме и в канализацията, влизаме и в оценка на екосистемни услуги. Това е нещо, което е тотално научна фантастика в момента, но именно ефекта, който ни дава една кълбовидно нещо си спрямо една липа. Нали? Невена го описа много добре. И след като имаме това знание за тези ресурси, след като сме ги картирали и оценили, ние можем да приоритизираме, защото парите няма да ни стигнат никога. И на най-богатия швейцарски град няма да достигнат парите. Ние трябва да избереме за какво влагаме първо тия 5 или 500 или 5 милиона лева, които имаме. И трябва да сме го обосновали това. Не просто минах там, видях, или тези хора най-много протестират и затова там ще инвестираме. Не, това не е редно и не бива да е така. Приоритизацията на действията съответно трябва да става публично и тя трябва да става през съучастие. Тук по различни теми, през плейсмейкинг, това да обновиш едно пространство, една междублокова градинка, през това поддръжката и картирането на дърветата и знанието за тези дървета, през това да включваш хора в изпаднало положение, изпаднали въобще от живота и да можеш да ги интегрираш. Затова има градове като Пловдив, Варна, Бургас, София имат човешкия ресурс, който да включат отвъд общинската администрация, отвъд служителите на общинските фирми, предприятия и дружества. Практически общината трябва да е катализатор на това съучастие и да може да привлече със собствения си ресурс, през общинския бюджет, през ресурсите, с които разполага и управлява, тя да катализира промяна, въвличайки и другите. И не на последно място, но то просто във времето върви като последно мониторинга. Ние каквото и да правим, трябва да знаем какъв е ефект от тия неща. Или това, което Ласка показа като статистика, т.е. оценка на действията по намесите, които са направени в различни градове, това е ключово. Било то възприятието на хората, било то буквално колко вода е спестена от смяната на тръбата, било то колко човеко часове са спестени от новата линия, то няма такава, но на градския транспорт. Така че всички тези стъпки са просто елементи на добро управление. Не е въпрос на идеология, не е въпрос на това да се покажеш, не е въпрос на пиар дори. Въпрос е на отговорност и на това да осъзнаеш, че ти като заставаш на публична позиция, трябва да минеш минимум през тези неща. Пък ако си визионер, да можеш да предвидиш и посоките, в които те ще се развият. Да смятам, че тази констатация, тази
диагноза, бих я нарекал, на българските общини, базирана на софийската, но смятам, че с поглед и пловдивската може да бъде причислена там, е такава, с която трябва да работим и трябва да я променим, иначе до никъде няма да я докараме. И смятам, че именно тази отговорност, която трябва да бъде поета в общината, е ключова. За щастие тук на тази маса седят хора, които и около тази маса и предполагам и онлайн, които отвън, извън общината разбират това, подтикват, изискват и това е минимум в смисъл, това са първите стъпки. Това е гражданското общество, което се събужда, действа и не чака и не се примирява с замазване на очите. И мисля, че това ни е основата за едно по-добро бъдеще. Благодаря ти.